Добро утро, Бургас! Започва сутрешния блок на телевизия канал 0, 26 ноември е днес. В студиото очакваме гости от Центъра за подкрепа на личностното развитие в Бургас. За трети пореден път в партньорство с Община Бургас те организират информационния форум «Базар на професиите». Разбира се, той е ориентиран към учениците. От 6 до 7 клас те трябва да направят своя информиран избор за продължаване на образованието си и дори ако успеят да направят избор на своята бъдеща професия. За това ще им помогнат от регионалното управление на образованието в Бургас. Включват се повечето бургаски училища в този форум, който предстои да се проведе. Всъщност за него ще разкажат от Центъра за подкрепа на личностното развитие в Бургас. Иначе новините тази сутрин, както и прегледа на печата, като водещото и в двете са рокадите в местната власт. Добро утро, Бургас! Започвам с информация за силното земетресение, което възникна в Албания с магнитуд над 6,4 по скалата на Рихтер, регистрирано тази сутрин. От Външно министерство Иван Димов съобщава, че епицентъра на труса е на 34 км западно от столицата Тирана. Под повърхността на Адриатическо море в София са потвърдили, че са го усетили, в Благоевград също, в България. В Албания, близо до епицентъра, има разрушени сгради. Няма информация към момента за пострадали хора или пък за българи, които живеят там. По данни на българското посолство, в Тирана, столицата, електричеството и интернет връзката е прекъсната, както и на много други места в страната. В българската мисия е сформиран кризисен щаб и екипът е в готовност за оказване на съдействие. Не са постъпили данни за пострадали български граждани или за загубена връзка с наши сънародници в Албания. В страната е създадена консулска група за взаимопомощ и информация, към която също не са постъпили данни за пострадали граждани и от други държави, уточниха от нашето външно министерство. Връщаме се в Бургас. Нови заместник кметове поемат важни ресори в община Бургас. Весна Балтина ще отговаря за стратегическо планиране, дигитални политики, екология и адаптация към изменението на климата. Колежката журналистка Диана Саватева ще отговаря за култура, туризъм и спорт. А Йорданка Ананиева за хуманитарни дейности и младежки политики. Да видим още. Кметът на община Бургас Димитър Николов благодари за усилената и успешна работа на досегашните заместник кметове Руска Бояджиева, която отговаряше за европейски политики и околна среда, и доктор Лорис Мануелян, който отговаряше за здравеопазване, социални дейности и спорт. И двамата се оттеглят от досега заиманите постове, посочвайки лични мотиви и ще изпълняват задълженията си до края на месец ноември. Кметът Димитър Николов ще предложи на Общинския съвет нова структура на община Бургас, съобразена с новите тенденции в управлението на градовете. Коледният дух идва в Бургас, тридневен фестивал за малки и големи. Бургас ще се слее с духа на един от най-красивите празници в годината Коледа с помощта на тридневен фестивал «Магията на коледния дух на Бургас». Той ще бъде пресъздаден пред и в Бургаската държавна опера с коледни песни, мини-концерти, творчески работилници и с тематична насоченост. Прожектиране на коледни филми и празнични фотосесии не на последно място с пристигането и присъствието на добрия белобрат старец, който носи подаръците дядо Коледа, обичан и от милиони деца по света. Фоето на Бургаската опера ще се преобрази в единственото по рода си коледно градче. За първи път то ще бъде на закрито. Грейнало с хиляди светлини, озарено от усмивките на безброй деца, които ще могат да срещнат с дядо Коледа, Снежанка, джуджетата, елените. Ще могат и директно да поискат от него своите подаръци или да му предадат своите писма с желания. 135 години от основаването си чества основно училище Свети Климент Охридски. С поредица от събития най-старото учебно заведение отбеляза своята годишнина.
Основно училище Свети Климент Охридски е основано през 1884 година. През своето 135 годишно съществуване то е дало основно образование на хиляди деца от Бургас и общината. Днес училището е с утвърден авторитет в региона. То е средище за развитието на образованието и културата. Смея да твърдя, че екипа от учители, с партньорство на родители, с ученици, институции, всъщност поддържа традицията и надгражда. Но с много проекти, с много квалификации, всъщност дигиталното е навлязло в класната стая. Така че с гордост. Радвам, че празнуваме днес. Наред с традициите, днес училище Свети Климент Охридски е едно от иновативните учебни заведения в страната. Там успешно се реализират редица проекти, благодарение на които учениците имат възможност да получат най-модерното и съвременно образование. Основно училище Свети Климент Охридски е едно от първите в страната, в което е въведено обучението по математика чрез програмиране. Първо да кажем, че това е една иновация, която е свързана в областта на математиката, информатиката, информационните технологии. Използваме платформа, в която децата под формата на игра подреждат определени команди с цел да изпълнят определената задача. Тази последователност трябва да бъде правилна, за да могат да минат на следващото ниво. Влезен съм в английски, защото научавам доста нови думи. Ми е интересно, защото хем научаваме по математика, си помагаме за смятането, научаваме нови думи по английски език и е много забавно. На мен сме интересни с това, че е под формата на игра, че също научават нови думи и нови неща по математика. Защото научаваме думи по английски. На мен се развива математическото мислене. И научаваме нови неща. Днес най-старото учебно заведение има двоен празник. Танцовият състав Звездички към учебното заведение отбелязва своя 50 годишен юбилей. От 35 години негов ръководител е доказалият се български хореограф Николай Парушев. Фолклора си е залегнал, нали, в така, живота и в душите на хората. И това ми улеснява до някъде. Наши ученици са от Зорница и от Изгрев, които са наследници на едни хубави традиции, поставени от читалището още преди повече от 100 години, то 110 години чества преди няколко дни. И интересът е голям за това, защото работата на танцовия състав е постоянна. По случай празника на училището днес бе представена и изложба с картини на възпитаници. На платната те бяха пресъздали мигове от учебния процес в най-старото бургаско училище Свети Климент Охридски. И още една много приятна покана от община Бургас. Кулата на Фарупазача ще бъде символично отворена за посетители на 6 декември, Николден. Някогашното охранително съоръжение на Бургаското пристанище днес е превърнато в посетителски център. Много красиво възстановено, реставрирано и отворено за посетители на Николден в деня, в който Бургас чества своя празник. Ще бъде превърнато в най-новата атракция на морския град, наречена Кулата на Фарупазача. Това е някогашната охранителна кула на пристанището и е по-стара от самото пристанище. Тя извисява снага на мястото, където е бил историческия вход на пристанище Бургас и където и в момента беше оформен такъв. Отворена е алеята към магазиите, към морска гара и точно на този вход, който е с пропуски с бариера, се намира въпросната забележителност, кулата на Фарупазача. В района пред нея първоначално са се изливали изкуствените блокове, необходими за строителството на порта. А през 1904 година започва изграждането на металната ограда, която стига до кулата на Фарупазача. 13 училища в Бургас бяха наградени заради участието си в мини-проект за здравето. Той се финансира чрез отдел спорт и превенции към дирекция социални дейности, здравеопазване и спорт в общината. Това е заключителен етап при изпълнението на мини-училищните здравни проекти, утвърждаващи здравословен начин на живот сред младите хора.
Тази година в кампанията «Мини училищен проект» взеха 13 бургаски училища. Те сами изготвиха проектите си, свързани с човешкото здраве и здравословните начини на живот. Всички училищни екипи имаха възможност сами да изберат как да представят своите проекти и презентации. Днес екипите ще представят своята дейност, които в рамките на 3 месеца са изготвили различни дейности, свързани с здравето в всяко училище, и сега ще ги представят, като са имали свобода да представят по различен начин. Мултимедийна презентация, снимки, разкази, игри са самите от тук други екипи да направят. Изключително интересен е проектът и начина на презентация на учениците от Руската гимназия. Имахме, така да се каже, един хепанинг на плажа, в който с здравословни храни, води, забавни игри, викторина, предоставяхме един вид здравословен начин на живот. Основната ни цел е да се изградят и здравят уменията на учениците по здравословен начин на живот, да се утвърди нашия контрол и самоконтрол в личното поведение на изборите ни. От 10 години учениците от Руската гимназия в Бургас участват в различни кампании, в които да популяризират здравословния начин на живот. Сме една от пилотните училища, които преди 10 години сме работили по програма превенция и контрол на ХИВ-СПИН, а вече чрез община Бургас, отдел спорт, превенция и младежки дейности, реализираме проекти, утвърждаващи здраве. Миналата година 11-ти Д-клас бяха наградени от министъра на здравеопазването по своят проект «Посланици на здравето». Всички участници в кампанията на община Бургас получиха награди и грамоти. Да, всички училища ще бъдат наградени, защото са изготвили страхотни дейности, нали, със своите връстници. Наградата ще бъде един макет-скелет, който после може да го видите. Те ще го използват в часовете по биология или в клубове, където има по здравно образование в някои от училищата. Кампанията се провежда за 6-та поредна година, като цели да популяризира здравословните начини на живот сред подрастващото поколение. Един призив от община Бургас и молба за съдействие от всички граждани, които станат свидетели на вандалски актове, като погрома, извършен в Славейков, парк Славейков. Ако станете свидетели на подобни вандалски актове, моля ви, обадете се незабавно на телефон 112 или на дежурните в общината, или най-добре на всеки телефон, който се сетите, защото действително е недопустимо. Това са наши пари, средства на данъкоплатците, които се влагат в благоустрояването на парковите пространства в общината, а вандали потрошават. Това са били пейки, въобще цялото пространство, лампи, каквото са намерили неизвестни лица, са сътворили истински погром в този район. Ако станете свидетели, моля ви, звънете на телефон 112. Анонимността ви е гарантирана, а своевременният сигнал помага за ограничаване на щетите и евентуално за установяване и залавяне на извършителите, призовават от администрацията. Община Бургас вече поправи пейките, почисти мястото и възстанови приятната обстановка за гражданите на Бургас, за гражданите на Славейков и на парк Славейков, но никой не знае до кога и кое ще бъде следващото поругано място. Трета благотворителна изложба организират от Центъра за социална рехабилитация и интеграция в Бургас. Тя е под надслов «Порив за полет». А картините в нея са дело на младежите с увреждания, които посещават центъра. Вижте каква красота! Картините са нарисувани от младежи с специфични потребности, живеещи в центрове за настаняване от семеен тип за деца и младежи с увреждания в Ветрен и Меден рудник. Картините младежите с увреждания творят по време на часовете по трудова терапия. И са направени по време на дейностите по трудотерапия съвместно с нашия трудотерапевт госпожа Мина Джугуарска, която с много така желание, с опит се опитва да ги научи да на изкуството, на това да станат по-съвършени. Тази изложба за нас ще бъде трета поредна година.
като разбира се, отново се налага госпожа Джугладска да сложи своя штрих върху картините, за да имат наистина това хубаво излъчване, но младежите вече се чувстват малко по-уверени и малко по-спокойни в себе си и че могат да рисуват и че могат да правят такива картини. Всички творби на младежите с увреждания ще участват в изложбата. С събраните средства от благотворителната инициатива пък отново ще бъдат закупени материали, необходими за часовете по трудова терапия. Целта ни е със средствата, които събереме, да отново да закупим материали, които да се използват в дейностите по трудотерапия, съответно и в другите дейности, които са на Центъра за социална рехабилитация и интеграция, и да може от младежите да се използват тези неща, за да научат все повече и повече нови техники на изобразителното изкуство. Красивите творения на младежите с увреждания може да видите и да си закупите утре вечер в експозиционен център Флора. Точно в 18 часа там ще бъде открита изложбата «Порив за полет». С искания за защита и помощ мина протестът срещу насилието над жени, отново призиви за спиране на безумието, не само у нас, в цяла Европа излязоха жени. Отново бяха представени цифри от статистиката, които говорят по-силно от всякакви лозунги и плакати. Продължава насилието над жени и продължават да се убиват почти безнаказано жени. Малко преди 20 часа от площад Независимост пред Министерски съвет мирно шествие по повод Международния ден за борба с насилието над жени излезе и у нас в София. Искаме власт имащите да имат повече мерки за превенция, повече мерки за защита, повече мерки за кризисни центрове, които да бъдат открити и където пострадалите могат да потърсят помощ. Наполовина е запълнен капацитета на Центъра за временно настаняване на бездомни лица в Бургас. До момента в него са приютени 15 души, като общия капацитет на корпуса е 30 човека. Това до момента се обяснява, може би, с топлото време, което беше и което свърши. Най-вероятно Центъра за временно настаняване тепърва ще бъде по-натоварен, тъй като прогнозата е за застудяване. Приютът за бездомни хора в Бургас работи на пълни обороти през периода от 1 декември до 31 март всяка година. През последните години обаче той е с запълнен капацитет много по-рано. Да, имаме готовност и с изхранване за спешни случаи, и с допълнително настаняване извън капацитета. Ако станат минусови температури, неблагоприятни условия на времето, няма да върнем никой. В момента в приюта са настанени 15 бездомни хора от областта, имащи нужда от топла храна и подслон, баня и всичко необходимо за нормален живот. Те ще пребивават там цялата зима, до края на март. През последните години обаче се забелязва тенденция приюта да се обитава от постоянно пребиваващи бездомни хора, за които се търси работа. Голяма част от тях ползваха правото си на пребиваване през пролета. Колегите полагат много усилия за намиране на работа, за интегриране, за обратно връщане в обществото, което е една от основните цели на този тип социална услуга. Грижата е превъзходна, прибиваването там те го имат като условия. Винаги могат всеки ден да сменят дрехите си, да получат топла храна, да ползват бани и всички санитарни принадлежности. Но за това се казва за временно настаняване, за да може след това трайно да се върнат в обществото. За съжаление, наблюдаваме, че има малко желание от този тип хора да започнат работа. Множество намерени договори, включително със съдействие на господин Николов, съдействие на директорите на общински предприятия, предлагаме работа, но за кратковременно те отиват като заетост там. И за съжаление, извода, който правим, е тази кратковременна заетост и вече отвикване от трудови навици се дължат на някакви трайни зависимости, които тези хора са придобили или в предишните дни от живота си. Заявления се подават през цялата година и от хора, населяващи други общини. С предимство обаче пред всички останали са бургаските граждани. При извънредна, лоша метеорологична обстановка и ако настъпи риск от замръзване и травми, ще бъдат подслонени всички нуждаещи се, добавя Майя Казанджиева.
И отново статистика и нови данни за черните пътища у нас. Над 70 са отчетените смъртоносни отсечки в цялата страна според агенцията по пътна безопасност. Фактор е, разбира се, най-много смъртоносни пътно-транспортни произшествия. Последните данни на пътната полиция за 2019 година сочат, че най-много катастрофи е имало на магистралите и първокласните пътища. Да видим. Трите магистрали – Тракия, Хемус и Струма – са трасетата с най-много пътни инциденти от началото на 2019 година до момента. Най-много са катастрофите на автомагистрала Тракия, като от началото на годината там са загинали 820 души. Стотици инциденти са регистрирани и по първокласните пътища. Трите основни причини за произшествията са несъобразена скорост, неспазване на дистанция и неправилно изпреварване. По първокласните пътища един от основните показатели е навлизане в насрещната лента от водачи на МПС, при които възниква челен или страничен удар. От пътната полиция предупреждават всички шофьори да подготвят автомобилите си за зимния сезон с подходящи гуми, да проверят фаровете, чистачките и спирачките си, а на пътя да внимават много заради рисковете от аквапланинг и черен лед – фактори, които правят колата неуправляема. 7000 спешни медици от спешни отделения преминаха 5-дневно обучение, за да опреснят знанията си, да надградят уменията си и да им бъде показано най-новото в медицината. А здравният министър Кирил Ананиев присъства на старта на обученията за персонала от центровете за спешна медицинска помощ и спешните отделения. Проектът се нарича «Подобряване на условията за лечение на спешните състояния». Спешните медици, разбира се, бяха доволни от обученията, но заявиха, че условията им на работа и реалните обстоятелства, в които са поставени, както и състоянието на линейките, не отговарят в крайна сметка на това, с което разполагат техните линейки, не са оборудвани с същото модерно оборудване, на което са ги обучавали по време на това обучение. Тоест, те не разполагат с тази техника, на която са ги обучавали да си служат. УМБАЛ Бургас е една от болниците, отличени за принос към донорството и трансплантациите в кампанията «Да за живот». Бургаската болница бе отличена и за цялостен принос като лечебно заведение, в което са реализирани най-много донорски ситуации, а церемонията е част от мащабната кампания на Министерството за насърчаване на донорството «Да за живот» на Министерство на здравеопазването, Изпълнителната агенция «Медицински надзор». А почетен плакет получи доктор Милена Минева, която е координатор по донорството в УМБАЛ Бургас, както и изпълнителният директор на болницата доктор Бойко Миращийски. Само ще ви поканя в края на емисията новини на прожекция тази вечер от 18 часа във военния клуб в Бургас. Там ще бъде показан 60-минутен документално-игрален филм «Сага за попилените възможности». Той е посветен на 100 годишнината от Ньойския договор. Входът е свободен. За събитието в Бургас ще пристигне един от авторите на филма, сценаристът, професор, доктор на историческите науки Иван Илчев. Той е български историк и дългогодишен ректор на Софийския университет. А тук в студиото тази сутрин очакваме представители на Центъра за подкрепа на личностното развитие по повод проведения за трети пореден път базар на професиите, кои училища взеха участие и към кои професии проявяват най-голям интерес учениците от 6 и 7 клас, които всъщност участваха в този базар. Останете с нас, преди това е прегледа на печата. Добро утро, Бургас! Във вторник, 26 ноември, продължаваме с прегледа на печата. Черноморски фар е с водещо заглавие, както ви казах, рокади в местната власт на Бургас. Видяхте и репортаж в новините на канал 0 преди малко. Двама нови заместници подсилват екипа на Димитър Николов.
Тръгват си доктор Лорис Мануелян и Руска Бояджиева. Първите рокади станаха ясни още в нощта на изборите. Кметът Димитър Николов заяви, че ще има промени. Месец след изборите промените вече са факт. Безброй слухове, кои точно негови заместници ще си отидат, се въртяха, докато ето стана ясно. От местната администрация си тръгват двама успешни заместници, доктор Мануелян и Руска Бояджиева. На нея, припомня Черноморски фар, се дължеше успеха в тежката материя, свързана с европроекти и община Бургас при разработването и защитаването им. Осланеше на Руска Бояджиева. Руска Бояджиева започна своята кариера, четем от Черноморски фар, в екипа на бившите министри Атанаска Николова и Ивелина Василева. Още за новите заместници пък прочетете на вътрешните втора и трета страница. На страница 6-та сцена в Крайморие и експо къщички в Ченгене-Скеле предвижда проект, който ще облагороди тези територии, тези райони и ще ги превърне в желано място за туристите, в истинска атракция за посещение. Ние също сме ви показвали и говорили за този проект на общината. В Несебър над 6000 искат с подписи свобода за Николай Димитров и двамата съветници. Още когато той дойде да се закълне с белезници в града, излезе почти целия град, за да го подкрепи и да поиска неговата свобода. Той беше избран още на първи тур с голяма разлика в гласовете и абсолютно категорично, но към момента все още е в ареста и ситуацията с неговия статут е неизвестна. Всъщност известно е, той е кмет на Несебър, но до кога ще остане в ареста все още не е ясно. На страница 8 прочетете за подписката на Несебърли. На страница 7 Юлия Пенева, директор на Основно училище Свети Климент Охридски, видяхте преди малко и в наш репортаж. Училището ни е старо по години, но младо по сърце, разказва тя. Обновяват кръстовищата на Възлов булевард в града, 20 бургаски улици светват с енерго, спестяващи лампи. Това пък четем на 4-та и 5-та страница. Ето цялото вътрешно портфолио е посветено на строителни проекти. Тази година бе направен ремонт на булевард Захари Стоянов. По булеварда минава голяма част от трафика на града. Прочетете още за него. Изграждат нова улица като алтернативно трасе за движение. С обществена поръчка ще изберат кой ще изработи техническите проекти. За повече камери и полицейско присъствие в Борисовата градинка настояват граждани. Може да прочетете от този брой на Черноморски фар. Експертната комисия решава за легнали полицаи на Коджа кафалията. Това е експертната комисия по безопасност на движението. Те ще решават дали да има легнали полицаи на този булевард. Имало писмо до общината и до други институции, което вече е разгледано от предишната комисия по транспорт. Това е от Черноморски фар. Да видим вестник Труд, естествено с водещо заглавие от двамата лидери Бойко Борисов и Доналд Тръмп. Срещата Борисов-Тръмп е заглавието и вътре акцентите са. Вашингтон от нашите специални пратеници, т.е. на Труд, Павлина Живкова и Цветан Тончев са казали, съвсем изненадващо извън предварителната програма, президентът Тръмп покани Борисов и цялата делегация с журналисти в овалния кабинет, заедно с американски репортери. На трета страница прочетете за всички извънредни моменти, които са се случили. А президента на САЩ Доналд Тръмп посрещна премиера Бойко Борисов на южния вход на Белия дом и виждаме ги тук застанали за снимка. Те демонстрираха изключително приятелски отношения. Един от големите акценти е дали ще паднат визите. Според Бойко Борисов ще паднат, защото той е подарил на Тръмп карта за голф.
Това, разбира се, в сферата на шегата, а са водени съвсем сериозни разговори в сферата на енергетиката и отбраната и сигурността. Вашингтон и София в стратегически съюз. В съвсем мъничко квадратче, в сравнение с тея двама големи мъжаги, долу виждаме и черната статистика за жените. От началото на годината 110 жени на ден звънят за домашно насилие на горещите телефони. Във вътрешните страници, на четвърта страница, може да прочетете рекордния брой на убитите миналата година, убитите жени, които повечето от тях, може би само една или две, не са убити. Само една или две не са убити от бившия си съпруг или приятел. Повечето са убити в къщи или на някаква домашна територия. В случаите на насилие също, а повечето са в къщи. Тоест, основно, жените са подложени насилие от партньорите си. Това е специфичното за статистиката у нас. На страница четвърта, вижте. Днес предстои пресконференция в Бургас на неправителствените организации, които така работят срещу проблема за насилието над жени. Те също ще изнесат данни и цифри за ситуацията в Бургаско, която никак не е розова. Въпреки, че розовото се смята за красивия женски цвят. Меридиан Мач днес. Българите са невъзпитани. Ами, да, при такива цифри за домашно насилие, очевидно са невъзпитани. И грубостта не е само вкъщи, ами, очевидно, и сред феновете. Феновете тук са в 80-те години. Това казва Нуно Рейш. За Левски четете на страница 6 и 7. И още заглавие от Меридиан Мач. Ботев Пловдив с трети успех поред. На страница 8 и 9 победен възход. Скандал. Спипаха с допинг наш талант в бокса. На страница 20. От Лига Европа може да прочетете как познат рефер ще свири на Лудогорец в Москва. И критики. Легенда на Юве. Оплю Роналдо. На страница 14 и 15. Има и малко тенис тук. Зрелище. Гришо срещу Надал в шоу на 3 март. И една много мила снимчица, макар и много мъничка, но е много симпатична, как Гришо потупва по буската Надал. Утешително! Така че желаем му победа. Това беше от прегледа на печата тази сутрин. Останете с нас! Добро утро, Бургас! Във вторник продължаваме с нашия разговор в студиото тази сутрин, както вече ви казах. Гости от Центъра за подкрепа на личностното развитие в Бургас, които пък са партньори вече за трети пореден път, основни организатори и партньори с община Бургас на информационния форум «Базар на професиите». Здравейте и добре дошли при нас. Казвам на Пепа Ангелова, директор на Центъра за подкрепа на личностното развитие, и Пепа Запрянова, директор на основно училище Елин Пелин и диригент на народен хор Трепетлика. Имаме и новини около хора, но ще ги оставим за финал, за черешка на тортата, както се казва. Всъщност, госпожо Запрянова, училище Елин Пелин беше домакин на събитието, да, на базара на професиите тази година. Имахме честа да бъдем домакини. Да. Аз обаче се обръщам първо към госпожа Ангелова, за да ни въведе в този базар на професиите. Вече за трета година се провежда. Как започнахте, госпожо Ангелова? Каква беше идеята и как се развива през годините? Тази година беше ли различен по някакъв начин базара? Да, искам да кажа на вашите зрители, че тази година формата беше малко по-различен от предходните два. Целта на този формат тази година е свързан с това ние да отидем на място в съответното училище. Избрахме Елин Пелин като едно голямо училище с много деца, с много паралелки в 6 и 7 клас. И второто условие ни беше, че тази година стартирахме една нова програма за ранно кариерно ориентиране. Считаме, че в края на 7 клас вече е много късно да ориентираме децата. Така беше в предходните години, в месец март-април.
И затова стартирахме още от ноември. Като целта е в самото училище, където са учениците, и ние го направихме в комплекс Медиа Рудник. Не случайно, защото там е най-големия комплекс на Бургас. Там има много деца, много млади семейства и училището е с голям капацитет, като поканихме и другите три училища, които са на територията. Те също участваха със свои представители и по този начин се получи директен контакт между ученици, които са избрали защо избрах аз това училище и какво то ми носи в момента в горен курс и съответно децата, на които предстои да направят правилен информиран избор. Нали, това е много важно. Живеем 21 век и трябва информацията да е достъпна до всеки и да имаме правилно ориентиране. А увеличава ли се интереса през така, тези 3 години? Ами да, бих казала, кариерният център при нас е от 2016 година, вече трета година. Колегите, които работят, малко смениха механизма, останаха само на територията на община Бургас, защото те бяха към Министерство на образованието и по този начин имаха възможност в региона да работят. Сега, последните 2 години те работят само на територията на общината и по този начин обхващаме почти всички училища. Имаме една идея, която и във Франция се развива, но не знам дали ще можем да я реализираме. Към всяко училище или 3 или 4 училища има единствен кариерен консултант, който може периодично да ходи и да прави консултации вътре в самото училище по график с родители и деца, което също ще бъде интересно като модел, но за мен това ми трябва време, трябва ми капацитет от хора, за да може да се организира. Може би в следващата учебна година ще го направим и в такава визия. А откъде споделяте този опит? Видяхте ли някъде този модел? Да, да, има го. Има го и в Англия. Те са такива, само че там ги водят менеджери във връзка с кариера на учениците. Има го и във Франция този модел, така че може да се пренесе и в България. А знаете, че нашата община е пилотна абсолютно за всичко. Английски език, вероучение, сега базар на професиите. Просто вървим, нали, с една крачка напред. Какво ви е необходимо, за да реализирате точно този модел? Ами, може би подкрепа от регионалното управление, подкрепа от страна на директорите на училищата, подкрепа от гражданите, от родителите, от децата и капацитет от кадри. В момента нямам тази възможност, но ще мислим по този въпрос. И сега да включим госпожа Запрянова, която като директор на основно училище Елин Пелин бе домакин на поредния базар на професиите. Преди да така поканите базара на своя територия, госпожа Запрянова, бяхте ли запозната с този модел на ориентиране на учениците 6-7 клас? Знаехте ли нещо за тази идея? Да, разбира се, този базар всъщност се провежда за трети път. Първите 2 години той беше презентиран в Морското казино и там госпожа Ангелова и целият нейен екип организираха също много добре тази проява, но идеята по места да се реализира тази проява и да се даде възможност на повече деца да бъдат съпричастни към този информационен поток, наистина е много добра. И съвсем така мога да споделя лично аз като човек, който е присъствал и на другите 2 издания. Наистина беше много добре организирано, не защото ние сме били организаторите, а защото дадохме гласност на родителите в нашия регион, конкретно като училище, изпратихме покани до родителите и всички заедно с децата си в порядък от 10 до 13 часа 6 и 7 клас успяха да видят презентациите на всички 20 училища, които презентираха своите училища, показаха изключително добри неща, постижения, които имат и демонстрации направиха, които бяха много, много хубави. А като поток от посетители, може да се направи сравнение с предишни години? Предполагам, много повече поради по-голямата територия, както спомена и госпожа. Интересното това е това, че всъщност имаше повече родители. Тъй като когато се правиха предните 2 издания, беше в такова време, когато учениците бяха обхванати, а родителите нямаше как да присъстват на всички тези прояви.
Сега децата дойдоха заедно с родителите. Да, децата дойдоха с родителите, защото и съботния ден позволяваше тази възможност и мисля, че съвсем спокойно така се получи и контакта заедно с презентиращите. Родителите задаваха много въпроси по отношение на възможностите и професиите, които се предлагат, защото освен на профилирани гимназии, имаше професионални гимназии, както и средни училища. Просто една богата палитра от възможности, които ние предложихме на родителите и децата. А как беше организирано всичко? Споменахте презентации, демонстрации, като малки щандове или как да, това беше организирано? Да, точно както на базар всички предварително ни дадоха информация. Ние можем да покажем, простете за прекъсването, да. Можем да покажем и снимки вече, за да илюстрираме. Да, всички ни дадоха предварителна информация какво биха искали да имат като осигуряване, маси, съответно интернет и всички организираха така нещата, че от моя екип в училище, че всички бяха удовлетворени от така материал, що се отнася до материалното осигуряване. Какво се стараеха да презентират? Ето виждаме и съпътстваща програма. Имало... Да, нашата вокална група Медени звънчета и танцовия състав поздравиха присъстващите в началото, гости. В гости, началото в 10 часа. Имаше кратък поздрав от госпожа Ангелова, директор на Център за подкрепа на личностното развитие. И съответно аз казах няколко думи, защото като домакин, като съорганизатор и само искам да кажа, че регионалното управление по образованието също много помогна. Ето, в организацията. Ето вече виждаме въпросните щандове. Да, и партньорите ни от другите три училища, Найдингеров, Петко Росин и Константин Петканов. Виждаме тук нещо много интересно, госпожо Запрянова. На самите щандове присъстват освен учители, присъстват ученици. Най-вече учениците бяха тези, които презентираха училищата и комуникацията с нашите деца беше много достъпна. Това има наистина добър много ефект. Добър ефект. Да. Връщам се към предишния въпрос. Какво се стараеха да покажат различните училища, най-вече за себе да, си? Да, първо това, което показаха са всички постижения, които имат училищата в продължение така на 5-6 години назад. И най-хубавото, което видяхме, са демонстрациите. Какво представляваха? На различните техникуми, това, което можеха да покажат като мини-роботчета, като такива неща, химиците, които са също, химиците. И съответно презентация, примерно в рамките на 5-6 минути по отношение на продукцията, която правят в професионалните гимназии. Средните училища, които съответно имат някакъв профил, представяха конкретиката в това профилирано обучение. Споменахме професионалните гимназии и сега много се вълнуваме всички. Дали се увеличава интереса най-после към професионалното образование, принципно? Защото знаем, че до сега най-желаните гимназии винаги са били тези с чуждоезиково обучение, профилирани, а пък са необходими професионални кадри, квалифицирани кадри. Дали се забелязваше тенденция към по-голям интерес към професионалните гимназии? Определено в Бургас има такава тенденция и тя не е от сега, тя е от няколко години назад. И аз мисля, че политиката, която ние водим като дейци в образованието, е съвсем насочена и правилна. Така че при нас не стои този проблем, според мен. Има го в други градове. Да. За Бургас наистина нещата винаги са пилотни, както отбеляза госпожа Ангелова. Госпожо Ангелова, така доволни сте от резултата тази година. Обмисляте ли как да се развива, така като виждате интереса, посещението на хората?
Обмисляте ли как да се развива базара на професиите и да, за напред? Да, да, естествено. Какви са идеите ви, идеите на екипа ви? Идеите са следните. След като ние пробирахме вече този тип и този формат на този базар, смятаме след нова година отново да стъпим на един от големите комплекси, това е Славейков, където да могат училищата пък в този район и децата да се запознаят относно организацията. Вече почваме да я планираме. След това ще направим трето събитие в Централна градска част, може би в Младежкия дом ще ползваме като база, защото е много подходяща за централните училища. И така ще завършим този цикъл за предварително информиране и също посоката ни е към горен курс. Да не забравяме, че имаме ученици 10 и 11 клас. Аз лично работя с кариерния център на университет Асен Златаров. Те имат такъв център. И миналата година направихме отворени врати, както и с професор Христозова в Свободния университет. А сега може да се похвалим, че имаме и трети университет. Художествената академия с доцент Янков също съм водила преговори. Така че ще направим една възможна палитра на отворени врати на висшите учебни заведения, които са в Бургас. И целта ни е децата от Бургас горен курс да останат в Бургас, защото Бургас има нужда от такива кадри. Също знаете, че през месец октомври се проведе акредитация на Софийския университет, който ще има филиал в Бургас. Това е първият филиал на Софийския университет. Никъде няма в цяла България, което, нали, говори, че университетската база в нашия град се разширява и ще продължава да се разширява. По този начин специалности, които те предлагат, и ние имаме близки специалности с тях. Например, Богословския факултет ще има филиал, което означава, че програмата по православие в Бургас ще тръгне още в по-добра посока, ще има специализирани лица, които могат да обучават нашите учители, да правят семинари, тренинги и по този начин ще можем да развием тази посока на дейността. Другия филиал е свързан с музикалните дейности. Госпожа Запрянова по-добре от мен може да каже. Тон режисура, нови начини на представяне на събитията, например. Защо трябва да се канят хора от София да идват тук да помагат, когато има големи конкурси или събития? Ами нека да има местни кадри, които да ги ползваме в тая посока. Така че искаме децата да се докоснат до това, да го чуят, да го видят и също и родителите. Така че в тази посока има какво да се вижда и да се работи. Като срокове, като дати, какво може да посочим? Споменахте събитието в комплекс Славейков, което следва. Мисля, че в края на януари ще бъде там, а другото може би в края на февруари или началото на март. Така го планираме, нали? Някъде до средата на март да приключим с 7-ми клас и оттам, нали, да започнем с горен курс или успоредно от февруари да започнем и с отворените врати на университетите, които можем да направим. Също работим и с нашия кариерен център, работи с бюрото по труда. Там има също специалисти, които много ни помагат. Миналата година направихме две големи събития в университета Асен Златаров, къде да работя. Целта беше за летния сезон, знаете много добре, че студентите работят. По този начин да са конкурентни на пазара им направихме тренинги с психолози, как трябва да се явят на интервю, какво си ви да представят, къде да наблегнат. И така залата беше пълна в една от големите аули. Много добре се получи. Аз не се отказвам от това нещо. И мисля, че можем да го повторим в малко по-различен формат. Има интереси от страна да, на студентите. Да, да. Предполагам за сезонна работа е ставало. Въпреки, че това не е наша квота на образование. Нали? Да. Ние работим до 18 годишни, но чрез бюрото на труда нашите партньори, ние ставаме партньори на тях и по този начин влизаме и в друга сфера, която е различна и е интересна. А тези услуги безплатни ли са? Да, да, безплатни това са. Това е много важно да се каже на младите хора, да, безплатни че могат са, да се възползват от тези услуги напълно безплатно. Значи борсата или базара на професиите продължава и ще се развива. Може ли да кажем, госпожо Ангелова, че може да стане целогодишна? Ами, на този етап не мога да се ангажирам с конкретен отговор. Но явно такава е амбицията. Нали, към момента ще работим по въпроса и вече когато сме готови с конкретика, мога да го кажа. Да, имате. Аз използвам тук възможността да благодаря лично на госпожа Запрянова за организацията на всичките училища от комплекс Медия Рудник, на регионалното управление,
на образованието в Бургас. А първата идея да се случи това, казвам една така история, беше в един разговор с госпожа Ананиева, заместник кмет на образованието. Тя дойде в нашия център, посети кариерния център и каза, че иска тази година нещата да бъдат в друга посока. И заедно като помислихме, имахме една работна среща с всички директори на гимназии през месец октомври в обновената база на техникума по обществено хранене, както беше преди, нали, сега е гимназия. И там проведахме този разговор, всички се отзоваха и дадаха положителни насоки и така, че нещата се случиха. Тогава започна това партньорство община Бургас. Да. Връщам се сега към госпожа Запрянова. Какво ще кажете, госпожо Запрянова, така за тази ръкавица, която ви подаде госпожа Ангелова, за музикалното образование, за музикалния филиал? Как виждате нещата на фона наистина на многото талантливи бургаски деца, които се занимават с музика, с изкуство? Вие самата сте педагог, диригент на хор Трепетлика. Как виждате нещата? Аз винаги съм казвала, че Бургас е най-музикалният град и ние сме го доказали във времето. Не по отношение само на един жанр, на всички жанрове. И това, което всъщност се случва и се случи през октомври месец, беше съвсем естествено да бъде направено точно в Бургас. В предвид на изключително сериозната фестивална дейност, която развива нашия град, и необходимостта именно от такива кадри, които да са свързани с техническото обезпечаване на тези музикални прояви. И аз съм много щастлива от това. Смятам, че в много правилна посока ще се развиват това, което, тъй като и аз присъствах на срещата от Софийския университет, това е катедра музикална педагогика, би ми се искало по-нататък да имаме и възможност да развием не само в техническо отношение музикалната дейност, но и музикални педагози. Имаме нужда от такива кадри. И това мисля, че ще продължи и в така следващи разговори, което е чудесно според мен. Като срокове поставили сте си следващи срещи? Всичко зависи от хората, които всъщност са инициатори на тази проява. Да, разбира се, сега сме и в края на годината, по-скоро време за равносметки и вече, както и каза госпожа Ангелова, тя вече и поставя началото на следващата с развиването на базара на професии. Тук, тъй като вече стана дума за музика, за постижения музикални, мисля, че тук е момента, госпожо Запрянова, да ви поздравим за поредното постижение на хор Трепетлика, което сега съвсем скоро се случи. Разкажете. Народен хор Трепетлика е създаден преди 24 години в Общинския детски комплекс. Госпожа Ангелова за 24 години е плътно с нас. Аз използвам пък случай аз да й благодаря, защото това е, това е един дом. Прекрасен ръководител, човек, който наистина много ни е подкрепил. След миналогодишната победа в Москва на Звучит Москва, това е един от най-големите хорови конкурси, ние тази година участвахме в творчески открития в Санкт-Петербург в края на месец октомври и взехме първо място. Много сме щастливи от това, защото знаете, че там конкуренцията е наистина много сериозна. Колко хора участваха? Участваха в нашата група около 40 хора. И честно казано, винаги тръгваме със свито сърце, защото знаете, че в Русия и изобщо така в тези международни формати участват от различни места, много различни така култури. Включително от Тайланд имаше, от бившите съветски републики, както от Белгия, от Полша, от много държави имаше представители. Но, знаете ли, нашия фолклор наистина явно е много
много, много хубав. Обработките, които изпълняваха децата, така направиха много силно впечатление. Журито беше академично от представители на консерваторията в Санкт-Петербург. Всъщност декана на факултета беше председател на журито. Но това има значение, но най-важното е, че децата ни наистина за пореден път показаха, че са така бойци и се справят в различни ситуации. Тъй като промяната във времето също беше много тежка за нас. Там ни валя и сняг и така от слънце на сняг беше малко тежко за гласчетата, но се справиха. С какво се представихте? Казахте обработки красиви. Да. Каква музика представихте? Представихме палитра от различните фолклорни области. От нашата фолклорна област представихме една обработка на професор доктор Стефан Чъпканов. Също представихме от Шопска фолклорна област на Николай Балабанов, Шопски напеви, една много красива обработка. На Георги Андреев 3-4 песни, които така бяха доста силни, доста разнообразни и предполагам това е така дигнало нивото на нашите представени. Споменахте в вашата категория коя възрастова група и нека кажем повече за самия фестивал, какви хорове се представят? Те са 4 възрастови групи, ние всъщност бяхме в трета. Освен това искам да кажа, че в рамките на този конкурс гордост за мен е да кажа, че деца, които са участници в хор Трепетлика, се представят като солисти. Павел Димов от училище Димчо Дебелянов взе първа награда, Димитър Петков взе трето място в инструменталният жанр с гайда. Ръководител на двамата е колегата Местойко Георгиев и съответно Ати Андонова, която се представи в класическо пияно. Тя взе в трета награда. Много съм щастлива, че децата се умяха и това да направят в рамките на конкурс. Да, завоювахте много отличия, освен това първо място с хора, което разбира се най-... Също, освен първото място, получихме специален приз за най-добро вокално изпълнение. Да, на кого? На хора. А, това е на хора изцяло. Освен първото място и наистина високи постижения. Самия фестивал, който се провежда в Санкт-Петербург, вероятно е много стар и престижен. Да, 41-ви поред. Да, като... стара история. 41 години се провежда, което говори наистина за традиции и много високо ниво. Наистина отлично постижение, госпожо Запрянова, така че госпожа Ангелова само може да се гордее, че така ви е приютила толкова години и работите заедно, разбира се, с хора Трепетлика. Само не казахме в трета група, всъщност това са ученици. На каква възраст? От 15 до 18 години. Да. Това са съвсем млади хора с голямо бъдеще в хоровото изкуство. Млади хора, които са започнали много от малки да пеят и народната песен е в техните сърца. Те са възпитани по този начин. Хубавото е, че се занимават с много неща. Те учат в профилирани, професионални гимназии. Всеки може би ще поеме някаква посока, но всички те обичат народната ни музика. Фолклора. Това е общото. С какво да завършим, госпожо Ангелова, какво предстои в празничната програма на Центъра за подкрепа на личностното развитие? Вероятно се включвате в различни инициативи, както всяка година. Така е. Предстоят няколко конкурса по календара, който е на Министерство на образованието. Един е свързан с Рождеството на Спасителя. Целта е деца, пишещи поезия и проза. Той е национален, 8-ми поред. Тук искам да се похваля, че имаме 6 издания книжни. На всеки конкурс най-добрите работи, благодарение на Сливенска метрополия, ги издаваме под формата на сборник. Вчера разговарях с господин Янев на Сливенска метрополия, така че те поемат изданието, което ще бъде от предния конкурс. Щастливи сме, че можем да си позволим това нещо в тези времена.
които не са много лесни. В момента стартира този конкурс, а другия, който е общински голям конкурс, е за коледна картичка. Във всички възрасти. Традиционен. Да, традиционен. В храма Света Богородица. Разговаряла съм с настоятелството. Отново там ще го направим на 18 декември за радост на Бургазли. Така че, ходейки в празниците в храма, те ще видят творенията на децата, които ще бъдат експонирани там. Конкурсът е от 6 годишни деца до 18 годишни. Интересно е, че нищо, че възрастта е различна, всеки по свой начин вижда Коледата на хартия на белия лист с послание. Някои от тези картички имат и послания, които са много интересни. Ни всяка година си ги вадим след това и си ги събираме като архив. От децата за децата, пожелание какво да ми донесе дядо Коледа. Едно интересно имаше миналата година. Детето е тука, пък родителите му са в чужбина и то пише, че иска на Коледа да бъде с родителите си. Това иска от дядо Коледа, което направо ужасно ме впечатли, нали? Да, и трогва. Да, трогва много. А конкурса вече в ход ли? Да, стартирала е. Получаваме вече работи от цяла страна. Миналата година 19 области. Имаше деца, писащи от 19 области. Области правим тържествено закриване на конкурса в Морско казино. Запазила съм залата за 17 декември. Английския език, да не го пренебрегна. Имаме с тях дядо Коледа, Джингъл Бел на английски, напълно. И Снежанка говори на английски. Сега правим реплики дядо Коледа и той да каже няколко думички. Така че ще имаме две такива партията коледни на 9 и на 12 декември в Морско казино за деца от детски градини за първи клас. Като там ги правим под формата на жребий, за да можем да ги изредим всичките. Защото всички имат желание. Те са много деца, около 5000, няма как да стане, които изучават английски. Да. Така че каним определени градини и определени училища. В момента работим в тази посока и наближава февруари състезанието по английски. Миналата година бяхме тук, отново ще го правим. Аз обичам английски език или говоря английски. После състезанието... Също за детските градини? Не. За първи клас. За втори клас ще бъде тази година. Вече за тези, които са изучили, да. И започнали. И за български език сега е рано да говоря. Аз ще дойда и ще кажа, когато да, трябва. Да, има време наистина до Само тогава. Само пропуснах едно изречение, искам да кажа, че от сряда, другата сряда, стартираме един проект, който се нарича Етнодага, спечелен от Министерство на образованието, от Центъра по етносите. Ние сме единственият център, който е спечелил такъв проект. Идеята е да се работи с деца от три етноса, арменския, с който сме работили много години. Сега от имигрантските служби успях да се свържа с госпожа Буланова и оттам ни подадаха деца, които са руски деца от Украина. И третия вид деца са ромски деца от един от кварталите на Бургас, така че съм го кръстила Етнодага и ще бъде много интересен. Ще протече? Какво представлява? Проектът представлява занимания по интереси на всичките тези три групи по-отделно. Отново събиране на тези деца в конкурси. Ще има лятно училище за тях, безплатно, с педагози. И ще има завършек на една книжка с творение на децата. Ще има пътуване до Преслав Велики, Плиска, да научат малко за нашата история, старите столици, така съм го кръстила, български. И мисля, че проектът ще се реализира в рамките на една година. Колко деца ще бъдат обхванати? Около 50 деца са бенефициента, но и родители са включени с тях, защото имаме и по-малки и по-големи деца. Така че стартираме. Просто малко забавих срока заради други събития. Трябваше миналата седмица, но следващата вече започваме работа по този проект. А те ще бъдат събрани, идеята е да бъдат събрани на територията. Ще имат събития на Бургас. Първо на центъра, а след това и в общи заедно. Събития. Да. Общи събития. Да. Наистина ви пожелавам успех. Бургас се превръща в един интернационален град, един град, в който съжителстват много култури. Всъщност той винаги е бил такъв. Въпросът е да се поддържат добрите традиции. Имам голяма подкрепа от рускоговорящите в Бургас. Да, те са русофили и клубови. Така че в проекта има и среща с такива автори. Арменски, руски, ромски автор. Нали, писатели, музиканти. Да, писатели, да, така че ще имаме доста работа в тая посок. Наистина ви желая успех и накрая госпожо Запрянова, хор Трепетлика ще пее ли някъде в края на годината или след тази победа? Ще пеят малко почивка. Много ще пеят. Те ли са спряли да пеят?
къде да поканете хората, така в края на разговора, къде могат да ви чуят? На почти всички общински прояви. Няма как да ги изброям всички. Да. Никой не е Коледа и така. Имаме доста сериозна работа с децата. Няма почивка за сега. Така че наистина пожелавам ви да бъде хубаво, освен работа, и да се забавлявате, да се забавляват децата, което съм сигурна, че е така, защото те от любов идват да пеят, а не по задължение. Това е със сигурност. Желая ви успешно завършване на тази година, за да си пожелаем пак заедно хубава нова година. Така, то наближи. Да. Благодаря ви за участието. Пепа Ангелова, директор на Центъра за подкрепа на личностното развитие, и Пепа Запрянова, директор на основно училище Елин Пелин и диригент на народен хор Трепетлика, който пък се завърна от Санкт-Петербург с множество награди и с първо място за хора. Желая ви успех от нас. Довиждане. Бъдете с нас и утре в 8. Хубав ден. Благодаря ви.